направим там, не има едно фичър channel, да ми фичър на small channel. Не, аз никакви ченали не фичървам. Никакви ченали на моя... Само слагам мотор тренд и Джей Лено, имам само 3 чърча. То пък едва ли ще има голяма полза за тебе, да ти кажа. Да, ама... Аз от тебе доста трафик както открих, защото няма... Абе, трябва да си опорит. Помпаш. Аз всеки ден аплодвам по 4-5 видео. Всеки ден. Само като днеска и утре, дето съм... Тук е бавен интернет във Франция. Аз моите са по няколко гигабайта едно видео. Що са толкова скрим? Ти не ги ли компресираш? Добре, ти защо си решил... Хората не знаят как да го гледат с 3D. Защо си решил да го с 3D да работи? Аз не мога да разбера. Защото благодарение на 3D аз имах проблеми с очите, като гледам 3D не се оправя. Има вечерни качества.